Uzaktan da dene bak. Denk geldim dene. Acıma. Ama ne ama tıkas sigara açıyor. Üçün üç. Сам, играй напред, Денис, ела тука. Ето го Денис. Или отзад, Ники. Добре, или е вътре. Обратно играй. Гиритлиев, вземе позиция. Би. Добре. Обратно, браво. Айде, Саша. Чек, Елене. Да, Çekta kapreli konuş bağır adını süre. Ahmetli Mehmet bile bağır. Arkada o çocuğun başına hamur hamur yatıp biz onunla evde alandı bomba. Negley! Камели!
Саша, здравей, къде трябва да си? Прибирай, Ля, сам си играй напред, Денис, пас напред, пас, пас! Ари, бе! Не напред, да дай на Ля си ноя! Ля, дай, напред, супер! Удар, Сецо! Ай! Стопай, Коко! Пукава срещай! Топка, гледай, топка! Сега, тук е отвратителен и днеска, отвратителен! Гледай топката, бе! Мали съш. Няма наши днеска, какви наши? Пойме, бе! Гошо, не го чакай, Гошо! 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 Аз да бе ти бил, бе! Сина! Тони, дел се бутълко назад, сам. Е, отиваш назад. Адавал, адавал, адавал! Най напред. Давай, давай, давай! Всичка сила вътре, бе. Дали не ръгеш дърт на време? Габеров! Сега, днеска ме отрепа, че!
Geç yerine, yerine geç. O İsmail neredesin? Davaya mı Subalı? Davaya! Taş eski topla. Sam! Ники бе! Наду писа, а така! Наду писа, няма страшно! Процети той ми гляка. Гошо, гошо! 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 Я не надрусь, Мартула. Прогиви той, стиле, стиле, стиле! Ай, стиле! Скачай! Адима! Топка, гледай! Дясно, дясно, дясно! Пас! Браво! Хайде, Марто! Първа! Браво! Мак парти! Ти си! Бъде! Саши, отвори! Саши, гре! Добре, гледай напред, имаш дясно, може ги литвя. Али, бигове, тени, стиги! Тръгвай! Алоно, алоно, алоно! Яна, Жеп! Алек, дизай! Днеска направо не знам. Понимавате вържа, бе. Йолда! Айер, ойна! Ойна, бе, где шакъм, бе! Ако! Саша, прибирай по-ранечко. По-ранечко, аз ще кубам. Само отзад, бе. Емиргир, Емиргир. Емиргир! Айде, кой е? Айде, бире. Добре. Дай то гъде. Тони, че се отде. Тони, какво стана, бе? Търкай, търкай, търкай. Търкай. Сам. Добре, Коко. Бигове, бигове, бигове. Лепето го езеро. Но човек, виж отзад! Армане! Адамал! Чисти, айде! Айде, Саши, бе! Аби! Бите на аярла! Узактан чек, бите на аярла да!
İstek girmesin. Çek şu yastığa göre bak, çek. Bağır ona. Çek ileri. Браво, Коко. Ай, Ники. Эй. Засада. Как ты тебе купишь на эфу? Давай, смена. Пошли, дай. Сам. Ale on jsem byl, ale jsem nejde.
Ай, Тонко, покажи. Браво, Тони. Дай, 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 дай. Дай му пречи. Ай, Тонко, по-рано, бе. Ваша футбол го няма вече никъде. Да, първо пас! Стари маш. Тя излиш. Не давай твой пас, никам, бе. Ох, леко. Айди, Кала. Да, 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 да. Ай, Ники, говори, не му викай само да дигаш ръцете. Говори му. Еме, чека, он така, да чека. Еме, гел да бери, бак, гел бери, да. А, пере, гел да бери. А, чуле. Браво! Хайде, Марто! Хайде, Смил! Хайде, гори! Гори, бе! Гори, бе! Дай да ни вълнеш! Хайде, Смил! Хайде! Браво, Смил! Бак! Браво! Ейс! Хайде, Смил! Дай! Браво! Давай, лево! Давай по-бързо! Хайде, по-бързо! Ляво имаш! Давай на стице, давай Калоян, викам топката, викам не. Гледай Илия, бе, гледай напред, бе, напред, бе. Идва гърба. Пас, пас. Тръгни, бе, Вало, тръгни, бе. Айде, Вало, ти си, дай, Вало, дай. Добре, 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 точно. Прибирай тук, не ги прибирай всеки човек, айде. Коко. Ей, Дишке. До човек, пошо. Към Терзо. Или Денис. Една, Терзо, айде, оставяме. Емира, искай, Емира. Емира, искай, Емира. Емира, искай, Емира. Емира, искай, Коко. Обърни, Емир, обърни, Емир. Браво, моето, че е много добре. Играй сам. Дай! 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 Добре, добре, добре! Борба! Не пада! Браво, Беле! Денис, от кой топката, Денис? Дай му е пак! Дай му е, бе! Така, на пас! Терзиев, сега стой на сянка, бе! Терзиев! Добре! Мина! Айде, помагам защита, бе! Те ще вкарат гол, ти ми клепиш там! Дай Марти! Дай Марти, помагай! Беле, внимай, Беле! Дай, дай, дай! Браво, Боже! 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 Браво, топка гледаш, всяка той гръв, сега! Няма нищо, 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 ай! Играйте! Само може да се играйте! Сам! Йоги, Йоги, стоя!
Тръгвайте след удара към вратата. Габенов, Тони. След удара посигурявайте вратаря. Летан. Аре бе, нареждай бе. Наша, ваша, нареждай. Макай! Бирай! Пас, но! Бирай! Сам! Раз, приведно! Браво, Тони! Кала! Трогай! Ари вътре! Аз какво съм снимала? Да, не стигам да го спорим.
Светло иска се врашта. Ви го Ангеле, помагай! Ви, Ясен, ви! Са! Де да подай, не, не стига! Де ми, първен път! Дайте ти! Марти, искай! Мисли по 10 минути, не там, бе. Не там паса, бе. Не там.